Добре дошли в СПА, столицата на Балканите, в нашия красив град Велинград. Казвам се Фани Шеврова и съм собственик на магазина, който виждате зад гърба ми. С търговия се занимавам от 1993 година. Бизнесът ми помага моето семейство. Без тях мисля, че не бих се справила сама. Предимствата, които получаваме от новия проект на моя магазин, са големи. Първото нещо, което на мене ми харесва, е това, че веригата Метро продава изключително голям процент българско производство, което не е от беззначение за икономиката в страната. Това ме кара аз с удоволствие да пазарувам в магазина. Там има изключително богат асортимент на стоки. Получаваме адекватна помощ от служителите на Метро. Освен това, проекта Моят магазин ни предоставя реклама, която е от огромно значение за такива магазини малки като от нашия род. И резултатите са на лице. Имаше покачване на оборота над 30%. Визията на магазина вече е съвсем друга. Преди всичко сме мислили за удобството на клиента, пазаруването да им е по-приятно, удобно. Много ми харесва новия магазин, много е добре зареден, отлично зареден дори. Има всичко, пресно, хубаво, каквото потърсиш, винаги го има. Тъй като сме изключително доволни от включването в новия проект на Моят магазин и от обслужването от служителите на Метро, решихме да направим втори обект Моят магазин. В момента имаме 6 магазина. Проектът вече за втория обект е готов. Като приключим с втория, ще стартираме и третия. И така ще направим и 6 магазина. Колегите не би трябвало да се притесняват, а напротив, трябва да имат желание да се включат в този проект, защото ползите не са малко. Дори и самото брандиране на магазина и рекламата, която се прави, само това е достатъчно даже за да се включат и да си подобрят бизнеса. Моя магазин дава увереност, спокойствие, че винаги в момент, в който ще имаме нужда, ние може да получим адекватна помощ от служителите в Метро.